се чуем. И почва. Кой е? Да, добър ден, господине. Ами, искам да ви съобщя, че имате сметка на стойност 500 лева. 500 лева? Но откъде ще тази? За телефон ли? Да. За телефон? Да. Как 500 лева? Ами, как 500 лева? Показва, че някой от семейството се обаждал до Дания, Австрия, Сърбия, Гърция, Унгария, Съединените американски щати, Германия, Берлин, Испания, Египет. Добре, моля ви се, Ливан, Турция, аз съдържам да ви Русия. Добре. Китай, Япония. Жено, бързо идвай тук. Бързо. Жено. Да, кажи. Ти къде си звъняла? Постоянно идва тук да ми казва къде си звъняла. 500 лева сметка имаме. Малко звъняха на 10 приятели, 15 може би. Къде си звъняла, защото не знам какво става? Англия, там са ми бързовчетките, няма страшно. Да, ти още къде? В Китай и ние японци, дето ми носиха храната. Мали, аз още трябва да плащаме плащаме за храната. Сега. И от Испания, моя познат. Добре. Моя бързовчетка. Не знам какво да направя вече. Значи 500 лева сметка имаш ти. 500 лева. Какъв проблем? Ти си богат мъж. Направо, да бе, сигурно, не знам какво ще как направя. се получи? Направо честита Коледа ще стане. Честита Коледа, аз ще плащам 500 лева, че ти си звъннала. Да, Радвам се, че си искрен. ако искаш президента звънни, Радвам се на Обама. Ти си искрен. Браво, радваш се. Радвам се, сигурно се радвам. 500 лева, то това ми... Гордея се с мене. Ще взема пак. О, няма страшно, ще поръчам храна. Добре, моля да не искам да поръчваш от Китай никаква храна, защото аз Там най-хубаво е правил. Поръчам си нови пици и пръстен. За сватбата и сватбена рока. Къде имам пистолета, къде да се гърмя, защото вече води. Коли ми пистолет. Ти ли си ми го купила? Ние го ще продадем, той къща ще трябва да продам, защото ти си звъняла на къде си. Малко стеглих заем от 1000 лева. Други пощелян сигурно ще ви го даде. На тебе ще го даде. Пощаляна ще го даде? Добре. Да? Добре. И това беше Коледната емисия.